Здравейте! В днешното видео ще си говорим за баланс. Ако имате проблеми с баланса, в това видео ще ви покажа няколко упражнения, с които да подобрите вашия баланс. Така че, казвам се Стойчо и съм физиотерапевт от PhysioX. Останете до края на клипа. Когато говорим за баланс в физиотерапията, има тест, който се нарича Берг баланс и той е златен стандарт за тестване на баланса на хората, на нашите пациенти. Така че той оценява риска ви за падане, дали е нисък, среден, висок. Оценката му може да предскаже, тъй като има няколко упражнения, които показват на какво ниво сте и спрямо това ниво може да се предскаже риска ви за падане. Като в днешното видео ще ви покажа няколко упражнения, които са тестове в самия тест, но са и страхотни упражнения за подобряване на баланса. Относно теста, скоро ще има видео, което ще направим за самия тест Берг баланс и ще може да го видите точно какво представлява самия тест и как да го използвате. А сега нека преминем към упражненията. Първото упражнение ще ни бъде стоене с събрани крака. Събираме двата крака един до друг и просто започваме да стоим. Стоим и целта ни е да запазим баланса. Ако имате проблеми с баланса, може да застанете на ъгъл между две стени, за да може да се подпрете на стената, ако случайно залитнете. Като в теста една минута е най-добрият резултат и след това може да се премине към следващото упражнение, когато успеете да задържате една минута. От тук как можем да затрудним е като затворим очите, защото така изключваме едно сетиво, което ни помага за нашия баланс, като в теста 10 секунди трябва да задържим с събрани крака и с затворени очи да стоим без да сме се подпряли. А ако искате от тук да затрудните, може да започнете да се завъртате. Следващото упражнение, към което продължаваме, е заставаме по този начин двата крака и слагаме единия крак пред другия. Като в теста трябва да можем да се задържим така 30 секунди, за да изкараме най-високия резултат. И разбира се, предното упражнение и това упражнение са едно от най-трудните упражнения в теста, като от тук, тъй като в момента десния крак е отпред, когато успеете вече да се задържате достатъчно време, около 30 секунди, може да преместите и другия крак отпред и да тренирате така с единия крак и с другия крак, защото има разлика. Ако това вече ви стане лесно, може да затворите очи, просто да стоите с затворени очи. И ако това вече ви е лесно и успявате да задържите известно време, около 10 секунди, може да започнете да се завъртате. С единия крак отпред, след това другия крак да стои отпред. Следващото упражнение, което е последното и най-трудно в теста, е да стоим на един крак. Повдигаме единия крак и стоим. Като тук за най-висок резултат трябва да може да задържим 10 секунди, като хубаво е да се прави това упражнение, да може да стоим наистина на един крак, тъй като стоенето на един крак извършваме доста ежедневни дейности, като например най-важното, което е ходене, тъй като когато ходим, доста оставаме за определен период от време на единия крак и също когато тичаме, отново заставаме на единия крак за определен период от време и трябва да можем да пазим баланс. Когато успеете да задържате 10 секунди и искате да подобрите още повече вашия баланс, има такива нестабилни повърхности, падове или йога блокче, може да вземете и да сложите йога блокче. Аз ето тук имам, може да сложите едно йога блокче и да се опитвате да задържате баланс на него, тъй като той е по-нестабилна повърхност. Другото, което може да правите е заставате на един крак и започвате да се опитвате да тапвате на различни посоки. Може така да се опитвате и да се затруднявате баланса. Това беше за това видео. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, харесайте, абонирайте се за канала, коментирайте дали сте пробвали видеята, коментирайте дали искате да видите още такива видеа. Така че до скоро. Ако имате проблеми с баланса и ви е трудно да го подобрите, може да ни пишете на нашата Facebook страница и да си запазите час, да дойдете и да видим какъв е проблема.
До скоро!